български юнак. На здраве! Още една песен искам преди да дам думата. Преди да дам свободно ли е само за следващата песен? Преди да дам думата на колегите, няма как да не поздравя цялата рода на Ани от Сливен със следващата песен с гайдата. Готово. Пресете Караджагома, Русанки, за всички, за цялата рода на Ани от Сливен. Емблематична песен. Няма да вадим пушките.